На парото слагайте по да. На боята какво инди слагайте? Ние да бе. На боята какво инди слагайте? Боява ли някакво? Не, не тиша. Ма тя ще след... Thank you.
Нали? А. И камера, лати, снимай. Yeah.
Вижте на старуля! Ръченица искам! Айде, дайте булката! Аз последно ли ви ръченица искам? Дай булката тук е! Виж, синчири ма тук! Дам да я видим! Не ме обижда! Не ме обижда! Не ме обижда! Не ме обижда! За малко, за малко! Ръченица! Тоше! Ей, Тоше! Рапа, рапа! Тоше, ръченица! Мате! Thank you.
Хайде, дай я. Не, не, не. Камера, била така. Унтре стая стато. Унтре какво си ми изчитам? Унтре няма просто обускане. Чакай да видим, тя тъй штанки. Да купим други обувки, де стават бе. Стейки те ще са големи бе. Той ще ги прави да станат, ще отложи малко по-мъкво. Я виж сега ще стане. Големи ли са? Широки ли са? О, широки, широки са. Не ти стават. Слагай още. Слагай. Не ти стават. Стават май, чакай. Да я стягат май, я махни малко. Станаха ли? Я махни, че я стягат. Той стан, стан. Какво да правя? Ай, сами я пай, бустите. Зими парите, зими. Ай, ай. Ай, ай, ай. Ангелина, я тебе мой потерял. А тут себе я свел кумусу в Минченевском ресторане. Тут себе. Айди, не дать лорак. Одна на рама и еврики. Возьмите сюда, возьмите. Thank you.
Oh,
Господи, помоли!
за да им се даде чеда за продължение на рода и всичко, каквото просят за спасението си, Господи да се помоли. Господи помилу, за да получим благословението за непорочен живот и съжителство, Господи да се помоли. Господи помилу, за да бъдат избавени те и ние от всякакво скърб, някой да е нужда, Господи да се помоли. Ще държи справа, я да се помоли. Като помене всички свети и пресвятата, пречиста, преблагословена, славна владица, наша Богородица и Пресвята Дева Мария, нека се весели си един друг и бъд целия наш живот на Христа Бога да даде. Защото Тебе подобава слава, чест и поклонение, безначалния Бог, пресвятия, правила, да Боже, тя всяко има веки. Преклонете Твоето си на Господа. Господи Боже наш, който ме народ, който е чиста предавица в църквата. Обръчава се Божият раб Димитър за Божията рабина Даниела в името на Отца и Сина и Светия Дух. Обръчава се Божият раб Димитър за Божията рабина Даниела в името на Отца и Сина и Светия Дух. Обръчава се Божия раб Димитър за Божията рабина Даниела в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Цяло любо дал. Дай си дясна за ръчичка. За тръчка. Обръчава се Божията рабина Даниела за Божия раб Димитър в името на Отца и Сина и Светия Дух. Обръчава се Божията рабина Даниела за Божия раб Димитър в името на Отца и Сина и Светия Дух. Обръчава се Божията рабина Даниела за Божия раб Димитър, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Дай да се дръжи. Разбрахте ли какво значи обручаване? Продължаване на човешкия труд. И зато и се молим тук всички Господ да прати своята небесна благословия над Божиите раби Димитър и Божията рабиня Даниела. Тук ще има няколко минути, че ще слушате, те имат голямо съдържание. Господи Боже наш, който си произложил Месултания, слугата на патриарха Авраама, пратил се за теми невеста на господар си Исака и чрез водоносец си от кожа да подходи да означава се това мъжки и женския пол, но тебе се обучава за мъж и за жена и за помощник за приемето на човешкия род. И те и сам Господи Боже наш, който си пратил истината на светлото Твое, наследие общението на своите раби, на нашия отец и от рода да избраните да подели към тези раби. Божия раб Димитър и Божията рабиня Даниела утвърди обручението в вяра да мисля истинска любов, като ги устоиш да видят деца от децаци и да живеят на порочен живот, защото Бог те е благословил. Слава Тебе, Боже, на слава Тебе! Слава Тебе, Боже, на слава Тебе! Слава Тебе, Боже, на слава Тебе! Блажен всеки, който си бил Господ, който ходи по неговите пътища, ти ще едеш от труда на ръцете си, лазете ще одобруваш. Жената твоя дом ще бъде като плодовита лоза, синовете като маслина и клонство по твоята трапеза. Те ще благоуди оня човек, който си бои от Господа. И ще види синове на синовете си, мир на Израиля. Благословено е царство на Отца и Сина и Светия Дух. Сега всякога и във веки веков. Амин. За мира свише и за спасението на нашите души, Господу да се помоли. За този свят храм и за онези, които влизат в него с вяра и благоговение, страх Божий, Господу да се помоли. За Божиите раби Димитър и Божията рабиня Даниела, които сега съчетават един друг за брачно общуване и за спасението им, Господу да се помоли. Господи помилуй.
за да имат радостта, да видят синове и дъщери, за да им се дари добро, добри чеда и да прекарат безупречен живот на Господа, да се помолим, дател на текст, пазител на клинията, разпоредител на житейски блага, който в начало създал човека и си го поставил като цар на творение, си рекал, не е добре човек да е сам, да му сътворя помощник, нема подобие. И като си взял едно от ребрата му, си създал жената, за която Адам, като я видя, рекал, ето това е гост от коста ми, плът от плътта ми. Тя ще се нарича жена, защото е взета от мъжа си. Затова ще остави човек баща си и майка си и ще се прилепи към жена си. И двамата ще бъдат една плът. И което Бог е съчетал, човек да ни разлъчва. И тъй, Господи Боже наш, изпрати небесната си благословия над Божиите раби, Димитър и Даниела, и дай на тая рабиня на всичко да се покорява на своя мъж и на своя сира, да бъде глава на жена си, да да преживее в разговорят. Благослови ги, Господи Боже наш, както си благословил Авраама и Сара. Благослови ги, Господи Боже наш, както си благословил Исака и Ревека. Запази ги, Господи Боже наш, както си запазил мъж от чета, запази ги, Господи Боже наш, както си запазил Йона в куковата отрова. Спомени ги, Господи Боже наш, както споменал Енок, син Илия. И спомени, Господи Боже наш, както 40 мъченици, като си пратил от небето си вестни и си ги запазил. И спомени, Господи Боже наш, Божиите раби, Димитър и Даниела, и ги благослови. Дай им плото на отробата, добри чеда, душевно и телесно съгласие. Възвизи ги като кедрите на ливата, като лоза доброклоня, стандарови плотсидни семи. Димитър, и Боже раби, и си слава, защото от теб се зачекава за мъж и за жена. За изборително съгласие, венчани да бъдат една плот, като дадеш плото до отробата за добри чеда. Отче! Даниела не би се знала. Даниела? Да, че може. Да може да ме да не си аз ще вече. Венчава се Божия трап. Димитър, за Божия трапина. Даниела ли беше? Даниела, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Венчава се Божия раб. Димитър, за Божия трапина. Даниела, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Венчава се Божия трап. Димитър, за Божия трапина. Даниела, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Целуния. Когато святи си цяло на тържество. Малко е голяма коронка, да го имаш, ще се напиш дяд. О, какво ти е глата чака от сега нататък? О, тя се. Тега и семейният живот не е век. Вечава се Божията рабина, Даниела, за Божия трап. Димитър, Божията на Отца и Сина и Святия Дух. Вечава се Божията рабина, Даниела, Божия раб. Димитър, Божията на Отца и Сина и Святия Дух. Вечава се Божията рабина. Ето сега си царица на Исусовата майка беше там, покана беше на сватба също Исус за ученици му и като се превърши едно, казва Исуса майка, няма вино. Исус казва, не го искаш ти от мен жено, още не е дошел часът. Майка му рече на служителя, какво ви му казва скорее, имаше там шест красни бяло. Thank you.
Се като Якова, ходейки в мир, изпълнявайки правда Божиите заповеди, защото Бог те е благословил. Айде сега по цяло ни парто. И ти, невесто, възвесели се като Сара, развесели се като Равека, умножи се като Рахил, радвайки се на своя мъж и пазайки наредбите на закона, защото Бог Той е благословил. Майката на Вулката е да му дължи, за да напише свидетелство. Да. Да ми карам да чакам и по-села. Това ще е последно. Боже, който си отшъл кам на Галилейския си благословил брак, благослови тези твои ръби, както по твоя помил се съчетава за брата му слуга. Благослови както влизат и както излизат, направи изобилен и благ живота им, възприеми венцени и царство, запазвани и неоскверени, непорочни и достъпни, за зовните тела по веки веков. Амин, амин. Мир на всички ви, преклонете главите си на Господа, за да ви се остави семейния живот, мрачния живот, като хляба, като вино. Това е една безкръвна жертва ни, която пренасяме към нашия Бог, хляб и вино. Знаете, Исус Христос, когато е възкръснал, се е дал на ученици, вземал хлеба, чукал, почукал се това, яща това, за Бог помен и за вашия хляб. Знал ли това на разно чарища, и за това е новата кръв. За Бог помен това. И сядай на този маса, сега по едно, а аз се възкръвам за жертва. Раждане децата да обладаете за това. Защото Бог, когато е сборил Адам и Ева, трябва, кой е хвала ще. Сложи му шутин в това сега. Венчание се казва, вратата го рече. Ние са те. Шестито венчание. Аз към не се чърпи за дядо. Дръж момиченце, дръж да се почерпи ти дядо. Айде, дядо да се. Знаете на тъй. Шестито венчание. Венчание. Дядо ще е. Честито и на тебе! Ако се готи.
Моля ви, станете. И малото семейство с бурни аплодисменти посрещнете. Пийте на екс. А след това
себе си своите чаши с шампанско и аз ще им пожелая колкото парженца, толкова момченца. Други. Аплодисменти за малкото семейство Кръстник. Те хубаво щупиха чашите. Ами аз сега ти да кажеш какво беше вкуса на шампанското. Чиво? Еме, кой Кръстника се каза? Горшиво за малкото семейство. Аплодисменти. Горшиво. Ами той Кръстника си каза, а днес тежката дума е негова. Аплодисменти и горшиво за малко семейство. Днес ви се е падна. Кръстник, ти какво гледаш сина, и аз сега да видим. И ти как целуваш Кръстницата. Горшиво и за кумовете. И сега вече е време младоженците и тези кумове да вземат своите места на пожената маса. Oh,
Сега, уважаеми гости, следва първи семейен съвместен булченски танц. Моля младоженци да заповядат на дансинга. Моля за вашите аплодисменти! Всички кръстни са също. Сите да жест, да боли, да
Thank you.
Здрави на всички гости!
Значи кръстника и кръстника дават 500 да са живи и здрави. И искат един танчик, един танц да танцуват Краса и Румен. Майката и бащата дават 500 лева да са живи и здрави на малко семейство. Защото бащата да се подготви ще дори удел. За майката един хубав кючек. Заповядай, Манче. Че, айди, майче, отпусти за малко. Бълката обича майката. Айди, майче, отпусти за малко. Майчето да, на малче место 500 лева. Няма да ги бъде, имам вяра. Да е живе здрава. Имам вяра на майката. И 10 лева за горчиво да е живе здрава. Евро, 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 извинете, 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 евро. Еврако, еврако. Ей, че хубаво приложета, много невероятно съм като. Дойде ред на таткото. Супер, че ще я загазвам. Таткото за 150 евро, целувка и подарък. Да е жив и здрав! И сега тръгвам. Момчета и момичета, тръгвам вече от първата маса. Тръгвам по масите. Сива баба, господи, и лама баби, и лама. Бабата дава тук едно 1000 евро и една чанта тук. Чанта за спална, там, за хубост, за мирак и за любов най-вече. Да е живе драма. И че живе драма. Така, почвам вече от първата маса. Най-добрият майтър в Варненската област, където изкарал до сега 6-7 кооперации до ключ. За сега най-добрият работодател, плаща си редовно. Няма оплакване. Дава 100 лева, да жив и здрав. Мирко дава само 100 лева на малко човек.
дойдерят на румето, най-добрата на старото желязо, най-много пари дала и на Веско, нейния любим, с 60 лева, да са живи и здрави. Да им даде Господ два близнака. И за 20 лева да, за киче, кочо, нема, няма да повтариш киче. Дойде ред на мужа като Даниел бяга с ръка. Значи кръсника и кръсница на крака. Много моля. Изпълнява ти команда, защото много е весен. Браво оркестъра. И 50 лева дават за ламбада. Не го интересува за малко семейство. Просто ламбада. Шпакол мъжета. Значи, където е шпакол, пак са го поканили. Добре сега работа. И неговата мила половинка. Танго за румен и краса. Танго, който е хубаво танго искам. Ама хубаво играйте. Кажета да дава пари Данчо. За малко смешно 50 лева са си много горчиво да е жив и здрав и да му се връщат и той също има дъщери. Ми така обещава, че му го върне. На... Чак си мога да го сега. На чичито на младоженника. Да, аз моля да е жив и здрав. Ело, Тайго и с кака Ленка, тук му долите. 100 лева. 100 лева, да! Еее, да е жив и здрав! Няма да го дава 100 лева. Айде напред да правим, да? Дойде ред на Боян. Дарява малко семейство с 50 лева. Дъжи прито. От вечно Германа и неговата половинка дава 60 лева, като пожелава на малко семейство с живи и здрави и да имат две призначета. И попреко пъшо, да ми са живи и здрави. Гответе се парите да са готови, защото трябва да играем и да се весели, нямаме. Дават от 70 лева, да са живи и здрави и пожелавам това признака. Дойде ред на Гошо Дългия, най-добрия майтор. Без проблеми.
60 лева. Те момчета ми болела и знам какво прави с тях. Чико и неговата половинка вятър ги. 60 лева. Димо Пиена и неговата половинка 50 лева. Тъй Видов. Сталио и Стела Гасмана. Стелейка Творятка, Стария Жуев, да, 70 лева. Дойде ден на Митко Етрия. Значи гонгажията Едрия дава тук някакви пари, ама не съм ги бъде лости, с три жени. Сто мъжете ги няма, какво ще го правим? Едак. И отворято иска един ключе да изиграят мъжен, сега е тук на хал. Върша, няма да повтаряш. Той пилицаря, да е жив и здрав. И дай очите не да пуни вече, да чакай, става бе. Кошко и неговата половинка, 50 лева, да е жив и здрав. И 20 лева дава. 20 лева, двамата е сватови пичек. Сватовите, Румен и... Дърте, Баймитко и Байдайко. Значи, иска един купанатски кючек, дава още 20 лева точка чубанина. Баймитко и Дайкото на Данцинга. Ставай ти го време! Значи, извинете, един човек, Чичо на Даниела, дава 100 лева и заминава за деня спешно, няма време. И много се извинява човека, да е жив и здрав. Галя и Тошко! Дава 50 лева за Румен и Каса, за най-красивия танц. Тук е Притошко. Притошко, чакаме мама, нямам време. Големи благодарници за става на Юпитър. Карайте, е така. Румен, карай се съобиде. Нямаме време, това е Притошко. Още 20 лева дава точно и гара. Не съм много нещо. И да можете да пе целувки на същата музика. Thank you.
Значи, Гошо, това пранк, те го първива публика, дава 60 лева и 20 лева грим уга смана. С неговия, с кръстника, а е тук, до възложените и полови пюче. Давайте на това. То голям специалист. Гарелте, децата са четен трон. Дава 60 лева да ежи си трон. До сега не е било. Тук само гонги ли виждаме? Само гонги. Давай, давай, само гонги. Давай, давай, предпочвам чека, защото ще нали гонги. Пиратите тук, корабите, направо ги свят. Говорим за лато, където пътува вече 22 години. С най-своите кораби. Той си знае. Жив се на луката. Не се ли сторио? Обаче, крестника, асоциалуват с кръстност. За ми е да не играе. Не е да играе. Асоциалуват. Кажа това и как малите не знае. Не е да добре. Ако кръстника, лицовника си за както трябва, значи пирата няма да даде пари, отказва. Иначе дава 100 лева. И го и предава, знаеш? И чувай, ева, ева, айде, жив и здрав, кръстница и кръстницата е и пирата. Минала миля, Войчо на Българта, музиката не ги прати галамата, защото не мога да работя. Войчо на Българта в Добротище дава 140 лева, не го знам как се казва, но добри пари дава. Стефа, ало, добро е. Значи и 10 лева от Добротище, който се чувства всички на танцинга, моля ба музиканти, дайте, дайте да взема детвора. Някакъв си от Англия да е жив и здрав, да обяви бизнеса и дава 50 лева. Аз също не го познавам. Но чудя се да го пусна една музика и няма да го пусна. Тока не ми обясня как трябва. Значи, Нене Николай, гответи го. Бършо, гответи Нене Николай, то са Копанарския. Дава 20 лева, да са живи и здрави. Да им даде Господ много повече. Но така го гответи, като мина другия човек, да може да го изкажа, защото сте готови. Готови ли сте? Мене, мене, Николай, дръгне мачи,
чичи, бачи, нене Николай. Куласта, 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 малай, беше добре. Голяма музика, благодаря ви, благодаря ви, музиканти. Ще ви дам възможност на вас, но има много работа в момента. Дойде ред на... Значи Марин от оборотище, професия? Колега, автобуса жия, кара там курорта Албена, главни пятци, така да е жив и здрав, дава 10 дена, булка там, мъноженица и рачът там, девите и майки. Един страшен ключик на данчика, където не сме го слушали. Добре, че им са сили на тези музиканти и дава 100 лева за новото семейство. Да е жив и здрав, да му помага Господ. Обявявай, че свършва касетата. Десет лева да дава нашия за кафе. И то не може да оженя, що ти ги добър. Дава 100 лева кръстика и кръстата на 2 стола кючик. Ако не си сега да взе и пътя в раз, това дотирам. Ей, няма ти търпение, ще ме накъсате, аз възнам вас.